Здравейте, приятели, днес съм решил да снимам на Майнкрафт и ще ви покажа 10 неща, сигурно, които вие не знаете. Първото нещо е, че буталата може да се задейства с всички предмети, свързани с редстоун. Например, каменната плоча, дървената плоча, златната плоча, ръчката, бутоните дървения и каменния и редстоун факла. Другото нещо е, когато нямате с какво да изпечете дървото си, можете с кофа лава. И ще дам на пауза докато се получи. Здравейте, ние се завърнахме и изпекохме ги. Другото нещо е, когато не ви трябва дървена кирка, дървена лопата или дървена брадва, просто я слагате за печене. Много лесно. Следващия факт, който може би не знаете, номер 3, е, когато се движите на Soul Sand, се движите бавно. Но когато под Soul Sand има лед, се движите още по-бавно. Четвъртия факт е, че Soul Sand е по-нисък от обикновеното блокче. Ето тук, без поскок не може да се мине. А при грасът, при обикновеното блокче, се минава без проблем. Другия факт, че дървените огради с недър оградите не се свързват и може да минавате през тях. Така. Другият факт е, че ако убиете животно с обикновен меч, той ви пуска сурова храна. Но когато го убиете с Fire Aspect, той ви пуска печена храна. Другото нещо е, чакайте да ги спалним тез, че може да се защитавате и да удряте в едно и също време. Така. Това е много ефективна техника. Другият факт е, когато с графиката. Виждате ето тези две огради. Но когато влезете в настройките, в видеонастройките и направите графиката на бърза, вие не виждате тези огради. Но те всъщност са там. Другото нещо е, че редстоун минава навсякъде, но не работи. И десетия факт е, че не може да се качите на ограда, но ако на нея има килим, можете. И това беше от мен, дано ви е харесало.